Все по-замърсената почва в Чикаго отваря нови възможности за добри практики, които да помогнат на околната среда. Един от най-иновативните и работещи начини да запазим земята чиста е органичното наторяване. Нашият репортер Цвета Тюлева и операторът Светослав Кошотански се срещнаха с един млад предприемач, който е превърнал буклука в бизнес и мисия на живота си. Цвете, здравей, разкажи ни как точно се случва това. Здравей, Петя! В следващия материал ще ви срещнем с Джонатан Шефел. Той е на 27 години и преди малко повече от година решава да превърне своето хоби в бизнес, с който да накара хората да мислят по-природосъобразно и в услуга на земята. Така той създава малката си компания за наторяване. Днес много ресторанти, подобни на тези зад мен, са негови клиенти. Седмично заведенията за хранене в Чикаго изхвърлят над 200 тона органични отпадъци, които могат да се превърнат в чудесна тор за почвата. Плодове, зеленчуци, зърнени храни, черупки от яйца или, както Джон ни каза, всяко нещо, което някога е било живо, може да даде живот отново. Вижте как той самият участва в този интересен процес. Срещаме се с Джонатан Шефел на колела. Това е неговият постоянен транспорт, който както бизнеса му е напълно природосъобразен. Първата спирка за деня е ресторант в центъра на Чикаго, един от 20-те, с които Джон работи. В списъка му с клиенти са и повече от 200 домакинства. На тези клиенти им изпращам месечен отчет, за да им покажа колко отпадъци изхвърлят. 3 пъти седмично идвам тук, понеделник, сряда и петък, и събирам около 700 кг. Ако решите да отделяте отпадъци за наторяване, задължителната ви такса смет ще е по-ниска. Това е малко по-скъпо от таксата за смет, но ако го правят, имат възможност да договорят цената за обикновения буклук и да я намалят. Така че за сметта те плащат на паунд и така им излиза по-евтино. В сравнение с преди година, когато стартира бизнеса, сега все повече ферми и компании за производство на органични храни се нуждаят от услуги, подобни на тази, която предлага Джон. Повечето хора търсят услуга като моята в момента. Когато започнах в началото, се опитвах да убедя хората, че това е важно и трябва да го правят. Но за себе си научих, че искам да се фокусирам върху хора, които вече знаят, че е важно, и да ги правя щастливи. Качваме се на колелата и се отправяме към следващия клиент за деня. Карайки през трафика на града, Джон споделя главната причина да се занимава с наторяване. Голяма част от почвата в Чикаго е замърсена, така че много фермери днес се нуждаят да им бъде докарвана почва. Затова нашата група е специализирана в това – да правим плодородна почва за тях. Но все повече хора също искат да са в помощ на почвата и околната среда. Мисля, че нещата са циклични и културата ни в момента не цени тази цикличност. Ние сме бързи потребители, които изхвърлят много буклук, затова имаме нужда да се върнем към този природен цикъл. Това е в списъка ми с неща, които да започна да правя. Надявам се следващата година да си направя домашна градина и също да започна сама да наторявам. Ако и вие искате да използвате по-пълноценно органичните отпадъци от кухнята си, услугата ще ви струва $15 на месец, ако Джонатан посещава дома ви веднъж месечно, или $35, ако идва всяка седмица. Във втората част от нашия материал ще ви заведем в една от фермите, с които Джонатан работи, и ще ви покажем отблизо интересния процес на така нареченото компостиране. Ще видите как благодарение на едни малки червейчета, органичните отпадъци от кухнята на всеки един от нас могат да се превърнат в много ценна почва, по-хранителна от всяка една изкуствено създадена тор. За BIT новините на живо Чикаго, аз съм Цвета Тюлева. Да превърнеш буклукът в мисия на живота си и в бизнес, наистина иновативна идея. Чакаме с нетърпение втората част от репортажа. Благодаря ти, Цвете.